Интересно ли ви е да надникнете зад колисите на сценичния образ на един от най-популярните съвременни рапъри – бизнес гения Джейзи и да научите за неговите стратегически визии и дълбока проницателност? Книгата Джейзи Empire State of Mind ще ви даде възможност именно за това, защото тук ще стане ясно как знаменития рапър успява едновременно да прави велика музика и да контролира напълно бизнес аспекта й. Самият Стив Форбс поделя за рапора, че както всеки истински предприемач, Джейзи разчупва рамките, защото знае важността на това да не се ограничава само с традиционното. И изключителният му успех, макар да е надхвърлил 40-те, е наистина феноменално явление за тази индустрия. А на страниците на Jay-Z Empire State of Mind ще намерите обяснение именно как той се е изстрелял от мрачните улици на Бруклин до висините в света на бизнеса. При това започвайки от продажбата на кокаин и стигайки до управлението на многомилионни компании за по-малко от 10 години. Jay-Z Empire State of Mind е една истинска история за американската мечта в най-чист вид, която ще бъде безценен модел за всеки предприемач готов да изгради търговска империя.